мога кацат там. А както сте си кацат преди нас, защото... Аз един не. Има свързват заради тебе, ти не къммитна с мене, бата. Трябваше да плаш, не е ясно, да? Да. Ах, че трова, човек. Малко по-паси, Саша, ще е добре. Пламен женичката. Защото съм той, човек. Му го набиха в... Ти го набиха за сучката, ли? Бей! Мале, мале, мале се телепортна после. Аре, бе. Ева тука. Аре. Защото нямаш хил, бойс. Да, ето, calculated battle. Да, бе, Джана взе кило, за аз да взема кило, нали, бър? Да, ай, ай. На бъни пупори с бата. Дай, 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 дай го, дай го, дай. Давам я. Дай му го. Давам. Майка. Айде. Как флаш на видя ли е? Това е слаб като тебе, бата. Ти шот нямаш хил, човек. Ако имаш хил, така оцеляваш едно той. Бъде, който гледа в бъдещето. Ай, мърша, пак ще те хукна, бе. Там ти нямам кръв да дай. Как ме удари, то става раз и учувам, fuck my life. Ах, че как ме опорно. Ама влези поне в бусата, пак. Няма, не. Е, добре, а. Така те не джоничка. Излиза фидъл дидъл и ти прави touch my дидъл. Не знам, прави таки срач. Ти кае touch my трабала. Аре, това ще е лорда. Ако искам да се взема, е много съм зле. Аре, потегляй, бе. Чай, бе. Не се знам айтемите. Фък. Бърках се айтемите. Те е възславил, бе. Първи, лай ми дай лантърна. Чти. Аре, бе, лай, несна. Дадох вече. Аре. Е, кликнал съм го. Ма няма да стигна сега. Бе, бе, бани фуфу преценил всичко, what the fuck. Айде да ставам ли не видим? Е, много CS. Ставай, ставай, бе. Не, не, не видим, CS. Нямай кена миньон, аре. Ба. Как ма джигна точно преди да го взема? Ще миньон и преба. Де, бе? Спидал си ти... Опа, то не трябваше. И то не трябваше. Не, бе. Да, какво ми гради тука, вата, като че ли няма да е рейпна. Ело е мушка. Дай му и на това, бе. Ай, прекинай. Здравствуй. Easy bunny super. With the hook. Ей! Ой, аз съм тако. Как иска да го вземи бахтата пак? Не бе, аз се спама това бе, той е автоматичен хит. Еби. Това ми е просто френч и няма как да не кръгне да си направи ауто. Кой ще нагангне? Нека ни гангне, бата, аз не... Чън горе тук? Дидъл, дидъл. Ихте... Това не е по-фуфен. Е, няма, нямаш как да излезе от френч и дошка. Защо биеш по ме, бе, курва? Бягай. Ма накара да и къмитна пак. По-стоп. На тавъра да те убил. Хе-хе-хе. Ще умре и тя бе си еба. А, ще заеба. Ам, че ще умреш. Аз ко видя, че не е върт, защото няма се фърля от лъс. Ти няма се фърляш, ти само трябва да тош бъде. Само трябва да удариш. Айде, дай да порим. Дай, дай, ко направя. Дойдеха и миньоните. Те ще кукат това, бе. Аз съм 6. Шести ли качи? А, не ли пиваше малко.
Добре, няма да пусна. Ти видно трудно така. Не, не е трудно, просто тон съм, защото и аз исках да дава този атака. И ти си 6. Давай тара попори. Пидо е там, Инди. Там ли е? Не, сега. Да. Добре, добре, Инди, кой е там? Аз не съм. А, пет ли е? Абе, знам дали сега няма да направиш жаба нещо и да качи ли, абе, бали го. Ей, виж го, виж го там. Аз варна. Значи аз имам флаш и хил, имам тейдж. Ти имаш ли флаш? Имам. Иначе му избягаме на фидолко на гант на това. Ма стой от дясната страна. Тук е при мен. Ево бе, да мога го бутна и да флашна да избегам. Ти си по-скуиш, бе, толкова ти дропне крат контрол. Не, аз съм стан флаш. Я ги правим. Да. Малки кочки. Зерат идва от топа, бягай бе. От мида. Те искат да на ебът май, на крил. И... Чай, чай се, гледай сега коста. Аз го знам, не видим бойс. Айде, Арджан. Ай, как ни е пукна? Друг ъгъл, да. Давах леко на... на лев. Той е афкъл. Задуска не. Той е афкъл. Тук няма топа. Не го дисконект на байда, бе. Пазим, Сашо. Е, много го опаза малко. Мисъл, аре пофицерат. Да, да. Опази ти. Фидо, гледам откъде търпи. Да, бе, да, той откъч. Не, не. Не съм тук. Иначе с една кука. Ома направя, Сашо. Не! Не, бе, не. О май гад. Аз си ги правя на мене, не трябва ти да удриш. Или ми казвай като мисли да удриш. Ти си ги правиш, ти рендж минионите ги удриш за без причина. Кой ни е Джунгора? Да дойде, да се яви. И Вулкан направи. Защото така просто са... чидяфата. Ей, цъкни! Майка ти тъпа да има. О май... Та е много тъпа, заклевам се, бате. Смисъл... Давай, давай, дай. Де са мазо, аз си хорен. Да фашна, да те хилна ли? Да хилна ли? Хилни ме, хилни. Е? Извинявай, кой? Добре, на този. Беги! Беги! Тръгнах да... Видя ли тръгнах навънка? Щях да омраза ред тебе, да тебе. Нема си омразваш от тебе, имаш... Да, да. Имаш е плащи. Окей, са... Playmaking. 101. О, о, о! А? Беги бейте. Беги си. Дева, грустият. Нищо не е. Не, бе. Мале, ваншот към мили. Мам 2800, тъй че заръщам. Толуй. Ари толуй? Не, не, не. Аре, бе. Не, не. Аре, бе. Добре, 100 кил на 4 прана. Аааа, отцъкна ме с това. Букука ме цъкна. Вземи това 100 кил. Хихихи, са надъхваш бе. Това флей. Айде, рък! Фел на флея, ма пак го. Мастерто пуска по клика. И сега Кейтлин та утва. Сега Кейтлин ще утне та пак. Не ма утне. Айде. Ей, дема! Бе, къв се бъл. Дема ми кърли, майко. Не, не, не ти казах. Just...
Ей, нормално. Абе, добре. Ето ще ме дигне. Играта. Тъм 6. Виждате, защо са толкова рано? Поема някак, кой те сгази така? Абе, бой бе! Е, са една мило. Playmaking Bunny Fist. Да, и да ги правим. Дай му, дай му, дай му. Опа, тук. Дай, дай, дай. Давай и другия. Взимай го. Е, фак. Е, няма този. Поне давал кило върт, човек. Аз не видях на колко кръв си затвагал убитки. Аз. Нихиона. Аз нямам хил. Сега кажа Нихиона, дай да. Давай тавара да им вземем, че е first blood. Давай, давай. Остай аз сам, стей сам, стей сам. Не ми да, да, да. Ще даде се. А, не ще даде от мал. Трябва го удара за мен. Ето зад, зад. Дай на мида, ще го ганкнем то. Ева от зад. Елм вземем бул бъфа. Не, не, бута има още много време. А не, сега се пъде. Сега ще дойде некои, ще го настъпим по палците. Ама не тресва да бъде. Ти или аз, ти или аз? Димай го, димай. Не, дай ми, да. Не. Трече, да, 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 късно се устих. Аз мислих, че кепнах. Аз за той питах, ти или аз. Ай, ай. Той гръмна, бе. Дай, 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 имам кука, имам кука, имам кука. Нещо. Ей, па. Оп. Аз имам 2К пак. Аз ти имам най-ти. Фидъл е тук. Ай, сега го правим, да. Там има лорд, къде си тук. Аре, дай. Дай, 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 не, не, връщай, връщай, извън. Или? Абе, давай, бе. Хил не стана. Да, да. Е, не го флашнах, дева! Исках да флашна това кют. И да я купи. Аз хилнах, ама. Бях екзоснат, зато и не се пуснах, ето човек. А, тос? Аз не такова, бе, аз исках да... Ако бех флашнал кюто и... Дали? Ще е дали ще мога тос? Вой? Не. Не, не. Мога, да. Той има 160 билити просто, ван ще го си. Трябва да дознеш всичко. Да, да. Еко си изхъби скиловете, що да не бъде? Е, да, ма, ако? Да, той се върна обаче. А ти си слаб, лебели. Имам флаш, имам флаш на нещо. Оп! Марк, къде си сложих пинкварда, да има? Feels bad, man. Не знам, аз се взех инстант бутъркът, еч. Аз капнах cooldown reduction и съм с redemption. Съм по-вървежен от тебе в момента. Hard carry all day. Ама имаш детве, нали? Аз нямам. И аз умирам за твоите грехове, бате. А, моите грехове, да. И за да вземеш ти убийства, аз умирам, е. Хълъп. Особено първия ден, виждам моите грехове. Яко е, първия може и да не е. Ама другите бата. Не, аз забравих си направя руна, но еко съм просто. А, бият ме, Павер, искат ме. Ехи. Кой те е страх? Ех, искат да ги взема тук. Где ми я взема? Ева. Да, ето ти е нещо тук. Аз съм доста оверфитна. Всички са измрели.
И пак не сложих пинкварда, дева! Колко струва руна, не бе? Някой знае ли? Руна Анс Харикейн, колко струва? 2600. Значи тогава, като се бера 2600, тогава. 2300 ли струва? Еми 2300 ти трябва на тебе, ти имаш дагер. Не, не, потушки. Значи 2300 плюс 500, 2600 ми трябва за бутушейто. Сега като убия Кейтлин. Арве, Иво. Кери ми. Ту, what? Where the fuck are you going? Так къде учи от тая? Ох, бойс. Кето да чопа. Ела, кучко. Дай, дай, дай. Ей, тя са върната. Ех, дева. Дай му. Да бъни по брат. Ех, тема. Иво, Redemption. Той вътре. Ето. Слабия пламен. Убира силът и после. А, но. Ем, кого спре? Трябва някой да убере, нали? А. Иво, искаш ли буто, е? Или да го взмам аз? Да. Само гледай да го ласт хитнеш, защото той да не го вземе. Баят, как се мъчка. Не, не, той тогава му тъкна, бе. Тези бутуши не мога да си ги комплит на един час вече. Миналия път купих ботра като и си купих още един дагер да си комплит на бутуши. Сега си купувам руна, не пак си купувам един дагер. Насос мин, топ, извиняй. What? Дебил отън нас, дайка. Дея, това е близко. Не, не, виж как се...